Благодарим на Стоян Нешев и на неговите събеседници. Сега ще отидем към Георги Иманев. Той е пред затвора в Сливен. Мястото, към което се отправи вчера Десислава Иванчева, бившия кмет на район Младост. Отправи се придружена от полиция, защото Върховния касационен съд я призна за виновна и даде 6-годишна присъда. И Биляна Петрова също сутринта беше посетена от съдебна охрана. Би трябвало да се вътре и всъщност да е първият ден от излежаването, ефективното излежаване на присъдата за корупция. Обобщението от Жоро Манев. Здравей! Добро утро! Здравейте, намираме се пред женския затвор в Сливен и точно така, ако трябва да спазваме хронологията, малко преди 16 часа вчера пристигна специализирания транспорт, който доведе Десислава Иванчева и Биляна Петрова тук. Те влязоха, като припомни ви, че 7 часа по-рано самата Иванчева в социалните мрежи обяви, че ще бъде транспортирана тук и реално ще и бъде извършена и самата ефективна присъда. В момента, в който влезе зад порталът, който виждате тук зад нас, Десислава Иванчева заяви за пореден път, че е невинна и призова хората да й помагат. Припомня ви, че ефективната присъда е следствие на специализирания съд, който вече не съществува. Един от аргументите да не съществува, между другото, и именно делото и на Иванчева. Но в крайна сметка няколко инстанции потвърдиха тази ефективна присъда. Разликата е тази, че първоначално бе 20 години. Повече по темата, обобщение от репортажа на Михайла Карабельова. Рано сутринта в дома на бившата кметица на Младост влязоха полицейски екипи. Това се събудихме и ни отвежда за снимък. Въпреки, както казахме, че е върху доклад, без сигнал, въпреки, че сме отведени от колата при поемните лица, въобще това са супер нарушения, които в една права държава физик няма как да оцелят. Всяко ще стане с него. Ще чака да навършат малки една година и да ми го вземат. Към 7 и нещо кучето почна да лае. Аз погледнах на шпионката и видях, че някакви мъже стоят пред вратата. Отворих, даже както бех помощница. Трима милиционери, една жена. Как се приготвя багаж за 6 години, не знам. Според бившата кметица и нейните близки, окончателното решение на съда е несправедливо. Мафията победи при положение. Знаете всички, че по доклад, без да има сигнал, че е образувано дело. Вие ставите си много важни въпроси. Може ли отново на доклад за корупция, за сигнал, без да има самия сигнал да се обвързува наказателно дело? Може ли при положение, че от един до два сме били свидетели в сградата без поемни лица, да се бъдеш с прияло пари? Детето какво става? Детето? Не знам хора, не знам какво става детето, не знам какво става детето. Аз казвам, че имат видов ден и рано или късно истината ще излезе наяве и ще се получи заслуженото лъжците. Иванчева и Петрова бяха арестувани при зрелищна спецакция пред спортната палата през 2018 година. Поводът – сигнал за корупция от строителния предприемач Александър Ваклин. Според обвинението, в колата, с която бяха задържани Иванчева и Петрова, са открити около 70 000 евро. Пред нова строителния предприемач заяви, че е доволен от решението на съда. И 6 месеца да са е напълно достатъчно. Важно е, че държавен служител на високо ниво е осъден, признат за виновен, за искане и получаване на подкуп. Защитата на Иванчева обясни, че все още не е публикувано решението на съда и не са ясни мотивите. Абсолютно всичко направихме. Даже много повече всичко направихме. И въпреки всичко не успяхме. В държава без правосъдие това се случва. Не е ясно и каква ще е съдбата на сина на Десислава Иванчева, който се роди преди година. Не знам какво става с малкия брат. Кой ще ми го гледа? След като тази сутрин бившата кметица беше отведена към Сливенския затвор, майка й пое грижите за детето. Детенце ще си го гледаме. Въпреки, че е много лошо детето да е без майка. Майка и на Деси е все пак възрастна жена и живеят на една пенсия. Половината ми разговори днес бяха с хора, които звънат да окажат подкрепа. В крайна сметка, в ранния следобед бившата кметица на Младост и нейната заместничка Биляна Петрова бяха доведени в затвора в Сливен. В опит за интервю зад решетките, Иванчева призова хората навън да търсят справедливостта. Помагайте, който каквото може, без сигнал да се върдува наказателно дело. И целувки на малкия ми си, моля ми се. Много ми е ли, в гръбцета са ни празни.
Иванчева няма да остане 6 години в затвора, защото по закон се приспада времето, в което е била в ареста след задържането си. Да.